след подписването на Сан-Стефанския мирен договор. Даже малко преди това, Англия и другите велики сили, които са имали интереси около проливите, смятат, че създаваме една мощна България, привързана по симпатия към своята освободителка, и вече е малко политическа опасност за тях, и затова решават да осуетят Сан-Стефанския мирен договор, да се казва още преди да е съхнало мастилото върху него. Подписите на хората, които са го подписали, те си послужват с една изпитана манера, англичаните в това отношение имат богат исторически опит, решават да направят един метеж, и то не друга да е в Родопите, където има българи мохамедани, за да покажат на европейския и политически свят, че мохамеданите в границите на Сан-Стефанска България не желаят да останат в тази страна. И за да осъществят това свое, от наша гледна точка, пътно дело, те си послужват с полковник Сенклер, както е известен, той в историята, и който преди това, имам предвид преди започването на Освободителната война, е бил английски консул в Бургас. Там е били чифликчия и при започването на войната той отива, по какви подбуди не е известно, може би той е бил от тогава накаран да го направи това нещо, на турска служба в армията на Сюлейман Паша, също известна историческа фигура. След развиването на Сюлейман Паша, той изглежда е получил задачата, в това вече няма никакво съмнение, да предизвика метежа в Родопите на българите мохамедани. За честта на българите мохамедани може да отбележиме спокойно, че те не са се поддали на увещанията на Сенклер и много малко от тях са взели участие в това така наречено мохамеданско въстание или мохамедански бунт. Сенклер си послужа по-скоро с някои от дезертирали войници от армията на Сюлейман Паша и чрез тях създава една орда, една бъркотия в Родопите, която след това е била наречена метеж и с която англичаните си умиват лицето, когато са поискали да дискредитират, да употребят тая дума, Сан-Стефанския мирен договор. Полковник Сенклер си свършва работата не толкова добре, в смисъл той не успява да увлече всичките мохамедани, но въпреки това прецедентът е бил създаден, още повече, че не е бил те, не са само заложили на тая кафедра полковник Сенклер, не го не те, а са имали много други политически ходове, които ние, някои от те знаем, някои все още не знаем. Но така или иначе, Сан-Стефанският мирен договор е бил преразгледан на Берлинския конгрес и България е била отново сведена до границите, които предвижда този конгрес. Беше необходимо това да го изясниме, защото не всички, които ще гледат тази серия, знаят политическите ходове, които по това време, това е вече много далечено време, англичаните са предприели, и не всички знаят кой е той Сенклер и при каква обстановка са протекли неговите действия в Родопите. Един ден. Само с един ден, ако армията на Сюлейман се беше придвижила към прохода на Шипка, войната щеше да е завършила с победа на турците. Все едно. Русите са на ден и половина от Дарданелите. Разбирате ли какво значи това за нас, за Англия? Може би все още нещо може да се направи, господин Дюпи. Затова нещичко ви извика господин полковник Сенклер. Примирието е изключено, а тези дни вероятно в Сан-Стефано ще бъде подписан и мирът. Със съгласието на правителството на Нейно Величество. Правителството на Нейно Величество в момента няма никакъв друг изход. Момент. Но има една възможност, която може да причини ревизия на бъдещия Сан-Стефански мирен договор. Ако да речем, мохамеданското население в Родопите не приеме да е в българска територия и вдигне бунт. Това ще рече да се действа в руската окупационна зона. Хубавото на бунта е това, че може да избухва там, където си поиска. А не и без значение, че в Родопските планини, за които става дума,
русите нямат нито един гарнизон. Оставете чая. Да пием по едно уиски. Сега вашето здраве е много необходимо на вас и на кралицата и на Негово Величество Султана. Тогава надявам се, че в Лика край Бургас, където сте били консул на Нейно Величество, ще ви бъде възстановен на турска територия. Подробностите. Запомнихте ли? Да. А сега за добрата стара Англия. Оръжието от Сулейман Пашовите аскери е цялото в наши ръце. Заедно с половината аскери и много правоверни беженци. Готови да се бият под знамето на пророка и вашите заповеди. Добре тогава, хан Юмер. Вървете сега да спите, а утре с Бога напред. Сядайте, господа. И да ви покажа мястото на бъдещите ни полесражения. Ето Кърджалийската област, населена с мухамедани, които по силата на договора с Сан Стефано остават в границите на така наречената държава България. Цялата Среднородопска област, русите имат само една единствена рота в селото, наречено Павелско. А в Кърджалийска област нито една. Руски гарнизони има в Одрин, Димотика, Фере, Дедеягач и разбира се в Пловдив. Но тези гарнизони са доста отдалечени от районите, където ще избухнат естествено с нашето съдействие бунтовете на местните мухамедани. Мога само да ви обещая, че при успешен край моите и вашите усилия, надявам се, ще бъдат по заслуга оценени от Негово Величество Султана, чието ръце, за съжаление, са вързани по силата на неотдавна сключения Сан-Стефански мирен договор. Нашата цел е да овладеем Родопите и да влезем с нашите бунтовни войски в Пловдив. Но даже ако не успеем да стигнем до Пловдив, с бунтовете на местните мухамедани, които ние сме длъжни да предизвикаме, ще привлечем вниманието на великите сили. Ще има повод да се преразгледа Сан-Стефанския договор, който дава едно изключително преимущество на Русия, на Балканския полуостров. Така, дори и в случай на военен неуспех, политическите резултати от нашите действия са осигурени. Въпроси има ли? Ням. Тогава няколко последни думи. От тази вечер нататък аз не съм полковник Сенклер, не офицер на турска служба, а Хидает Паша, водач на възстаналия народ. Второ, заповедите ще получавате само от мен и от никой друг. Запомнете, нямаме нищо общо с турското правителство и с турските власти. И никакви униформи.